Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате канала Board the Game, аз съм Ники. Само преди седмица качихме видео с 10 причини, поради които Tottenham може да се окаже скрит претендент в битката за титлата от Висшата лига през новия сезон. И днес вече е време да обърнем внимание на големия съперник на шпорите в Северен Лондон, Арсенал, и да си зададем въпроса колко опасни всъщност в новия сезон на английския лиг ще бъдат артилеристите. Спираме вниманието си в това видео на селекцията на топчиите, на състава по позиции и на възможните му формации, на безбройните постройки, които Микел Артета може да използва заради покупката на Александър Зинченко, и ще ви споделим впечатление от тактическия замисъл на испанския специалист за играта на Арсенал в нападение, в защита и при организирането на преса в половината на съперника. Да действаме! Започваме с селекцията и тя ни показва като входящи трансфери, че Арсенал се подсилил във всяка една линия, но го направи там, където най-вече имаше нужда. Именно в нападението, с привличането на Габриел Жезус от Манчестър Сити в един от топ трансферите на това футболно лято за 52 милиона евро. От Жезус се очаква доста попадения, защото все пак мястото в топ 4 през миналия сезон се изплъзна на артилеристите, именно заради липсата на достатъчно много попадения от атаката. А сега Жезус ще трябва да осигурява такива, как той ще се впише в отбора. Вече видяхме някои негови мачове, вкарва доста в контролите, но все пак се надявам, че ще погледнете и видеото на нашия канал. Линк за него някъде вече трябва да има около мен, за нашите очаквания как Жезус ще се впише в Арсенал. Продължаваме с Александър Зинченко за 35 милиона евро, Фабио Виера също за 35 милиона от Порто. Имам резерви малко за сумата на този трансфер. Да, Виера е млад, талантлив играч, гледал съм го, коментирал съм го в Порто. Не съм сигурен дали в момента струва точно толкова много, но предвид, че е млад талант от Португалия, който отива в скъпия трансферен пазар в Англия, сякаш 35 милиона е нещо нормално. 28-годишният вратар Мат Търнър взет за някаква подкрепа на Аран Рамсдейл за 6,3 милиона евро, и Маркинус от Сао Пауло на 19 години бразилец само за 3,5 милиона, когато и да бъде платена толкова ниска сума за 19 годишен бразилец, винаги изглежда като перфектна сделка. И въпреки тези похарчени над 120 милиона евро до момента, Микел Артета е категоричен, че селекцията не е приключила. Арсенал все още има какво да работи върху състава и все още той не е достатъчно балансиран. Като погледнем напускащите, още в началото на лятото се знае, че Артета иска един доста дълъг списък с играчи да бъде зачерпнат и те да си тръгнат. Вече знаем за напускането на Лаказет, на Гендузи и на Тавареш, и тримата отидоха в Френската лига 1. По всичко личи, че Бернт Лео ще премине в Фулъм срещу 8 милиона евро. Лукас Торейра пътува към Галатасарай, след като Фиорентина реши да не се възползва от опцията за закупуване, и остава списък с Бейерин, Пепе, Пабло Мари, Ейнсли Мейтланд-Найлс, Рийс Нелсън. Всеки един от тях се очаква да напусне Арсенал до края на трансферния период. Вероятно има и хора, които съм забравил, но в крайна сметка Микел Артета иска да намали състава като брой, да привлече още един-двама футболисти, да го балансира, но съответно с по-малък, с по-сбит състав, да постига по-качествена работа по време на тренировките, а след това и по време на мача. Поглеждайки към защитата на Арсенал, струва ми се, че на артилеристите хич няма да има излишен още един централен защитник. Вижте, в идеалния вариант Бен Уайт и Габриел трябва да бъдат титулярна двойка. А Микел Артета разполага с резервните варианти Роб Холдинг и Уилям Салиба, но много неща зависят от състоянието на Такехиро Томиасо и това, кое ще играе на десния бек. Видяхме и при разгрома с 6 на 0 срещу Севиля, че предвид към момента състоянието на Томиасо не му позволява да бъде титуляр в първия кръг срещу Кристал Палас. Явно, че Бен Уайт се готви да играе на позицията десен крайен бранител и той се справи чудесно срещу Севиля, но въпросът е дали в по-продължителен период може да го направи. Тоест, ако Уайт се измести тук и Салиба играе с Габриел или да кажем Холдинг, но срещу Севиля поне бе Уилям Салиба, тогава реално Арсенал остава с трима централни защитници и ще се нуждае от още един. Но да приемем, че в даден момент Томиасо ще се възстанови. Явно, че към момента Седрик Суареш не е виждал на Артета като възможна опция за титуляр в дясната част на защитата. Отляво нещата са ясни, би трябвало Зинченко по-често да бъде титуляр, отколкото Киран Тиърни, който така или иначе си има проблеми с контузии. По-скоро той ще бъде резервната опция зад украинеца, а за това къде друга не може да играе, той ще стане дума след малко. Иначе на вратата към момента три опции, да видим дали и Рунарсон и Мат Търнър ще останат в клуба или някой от тях ще бъде отдаден под найем или пък може би продаден, но Рамсдейл е безспорният номер едно. Това е от гледна точка на защитата. Преминаваме по-напред. Разбира се, Зинченко преспокойно може да играе в средата на терена. Видяхме да го прави именно в контролата срещу Севиля и то става дума, че може да бъде на позицията вътрешен халф и като ясни инструкции, т.е. като място в титулярния състав, така и всъщност да изпълнява тази роля, когато Арсенал прави прехода от защита в нападение, най-вече когато изнася топка, защото срещу Севиля видяхме безброй много пъти Зинченко да влиза навътре, да застава на позицията на Джака,
Така Джака беше освободен, за да напредне по-напред и Арсенал създаваше числено превъзходство именно в вътрешността на терена, така пък освобождаваше пространство за крилата. В повече случаи това бяха Мартинели и Букайо Сака. Но да не изключваме възможността, именно при присъствие на Зинченко на левия фланг, Артета на моменти, когато иска Арсенал да бъде по-офанзивен, да използва обърната постройка, тъй като сега редия състава в 4-2-3-1, но може да бъде и 4-1-2-3, т.е. да има само един дефанзивен халф, да кажем това ще бъде Томас Партей. С идеята, че когато Арсенал атакува, Зинченко ще влиза, ще застава до него и ще подсигурява, двамата ще бъдат заедно, а пък именно при такава ситуация няма да е нужно и Фабио Виейра и Одегор, един от двамата, например, да остави, да бъде оставен на пейката, ще могат и двамата да играят именно на позиции като централни халфа и по този начин Арсенал да разполага с повече атакуващи опции. Зинченко, да не забравяме, още Пеп Гвардиола го беше казал, Артета го потвърждава, Зинченко е започнал кариерата си като номер 10, като централен атакуващ полузащитник и всъщност това е най-силната му позиция. Просто в Манчестър Сити беше трансформиран в ляфбек поради проблеми с контузии и поради това, че той добре се адаптира и качествата му пасват на позицията и дават много опции именно от тази зона. Именно за това той беше оставен и играе предимно с такава роля при гражданите. Иначе, ако погледнем останалите имена, ясно е, че при двойка опорни халфове можем да видим Джака и Томас Партей, Елнени също има своите шансове за игрови минути, Луконга и би трябвало Зинченко наистина очаквам в някои мачове да си бъде титуляр точно на тази позиция. Сложил съм тук стрелки и на Йодегор и Фабио Виера. Виера съм го виждал най-вече да играе както в средата, така и вляво. Мисля, че и за Йодегор това са най-удобните позиции, но при всички положения норвежица, ако се наложи, би се прехвърлил и в дясно. Но не поставям никой от двамата с идеята да играе в дясно, тъй като след малко ще видите, там Арсенал има доста опции. Казвам много възможности, тъй като ако някой измежду Никола Пепе, Рийс Нелсън и Мейтланд Найлс остане в отбора, той вероятно ще бъде опция за този десен фланг, но иначе при идеалния вариант, ако плановете на Артета чисто селекционно се изпълнят, той ще има Букайо Сака и Маркиниус на тази позиция. Иначе на лявото крило, поне за момента в началото на сезона, докато Емил Смит Рол не се възстанови, не е готов на игра и то на 100%, ще гледаме предимно Мартинели. Видяхме и досега в контролите на Арсенал доста честа смяна на позициите с Жезус, но да, предимно Жезус игра като централен нападател, но не случайно съм направил и тази стрелка, както и тази, тъй като се изтегля наляво и видяхме колко много пъти дори се връща до централната зона, до половината на своя тим, за да организира играта. Поне за мен към момента Жезус има изключително свободна роля, която е насочена както във вътрешността, така и към лявото крило. По-рядко го виждаме в дясно. Да кажем, че явно Букайо Сака, както всички добре знаем, се чувства най-добре там. Затова дясната зона си е изцяло негова с подкрепата, която ще получава зад гърба си, зависимо от кой бъде краен бранител. Там би трябвало да бъдат игровите минути и на Маркиниус. И в нападение нещата също изглеждат ясни. Жежил ще играе страшно много мачове. Един Кетя е директният му заместник. Мартинели също може да бъде централен нападател, ако се наложи. Или както виждаме по време на ротациите в даден матч, Мартинели може да излиза на позицията централен нападател, дори да идва по-скоро от дясно, от тази страна, да атакува зад гърба на крайния бранител. Изобщо, с футболистите, които в момента разполага в нападение Микел Артета, струва ми се, че са възможни много ротации, много смени на позициите по време на матч, много различни постройки. Да, сега 4-2-3-1 имаме, но всякакви опции са възможни, 3-4-3 и така нататък, за тях ще стане дума именно след броени секунди. Разказах ви накратко за действията на Зинченко срещу Севиля, но все пак искам да ви ги илюстрирам и на далеч по-подходящата страна на дъската за тази цел, именно черната с магнитите. Когато Арсенал изгледаше атаките си, всъщност то не е толкова трудно за обяснение, пък и за разбиране и хората, които са гледали матча, имат предвид какъв играч е Зинченко и какво умее и какво е правил в Манчестър Сити, са наясно. Но когато Арсенал владееше топката, Зинченко често, но забележете, не на всяка цена. Това не се случва при всяко нападение, при всяко разиграване на Арсенал. Само когато нямаше директна опасност на фланга, т.е. директният му опонент не го пресира, се е прибрал, да кажем, на 30 метър от своята гол линия. Само тогава Зинченко си позволяваше да влезе навътре, да получи топката, да се превърне в разиграващ халф на нивото на Томас Партей. Това ви казах, веднага дава възможност на Джака да напред, да помага на Йодегор, да ангажира повече хора в защитата и Арсенал да атакува с петима. Ако прибавим, да кажем, и Бен Уайт от другата страна, той между другото доста пъти също правеше това. Като Зинченко влизаше навътре, дори разиграваше топката, дори на моменти влизаше на тази позиция, оставаше Сака на крилото, пък Бен Уайт влизаше навътре и получаваше и също участваше в разиграването. Така Арсенал имаше 6 човека в последната третина на игрището и това създаваше много проблеми на Севиля. Уайт е важен и за преста, но за това след малко. Разбира се, възможност е дори и Джака да не дойде тук
възможността и Джака да се изнесе към лявото крило, там да бъде, да кажем в случая Мартинели, Зинченко също да се присъедини там, да се сформира триъгълник с участието на Жезус и Йодегор с петима човека, т.е. Арсенал да създава числено превъзходство именно в дадени зони на игрището. Това може да бъде черпено като позитив от прехода, който прави Арсенал в атака с влизането на Зинченко навътре. Реално на моменти можем да кажем, че ако и Бен Уайт остава, тъй като много хора се заблудиха в този матч, дори и при стартовите състави, че Уайт ще си бъде централен защитник. Видя се, че не е точно такава идеята на Артета, но да кажем, че дори в дадена ситуация може да се превърне схемата в 3-2-5, нещо подобно. Съвсем спокойно, ако приемем, че Уайт се изнася, то тогава има двама централни защитници, двама дефанзивни халфове, достатъчно подкрепа, отново 6 човека в атака. Иначе опциите къде може да играе Зинченко, е ясно, че са много. При 4-2-3-1 може да бъде както вътрешен халф тук, може да играе във всяка схема на крилото, разбира се, при 4-3-3 може да играе като външен ляв халф. Без значение как е подредена тройката отпред, записал съм си още опции. Ясно е, при 3-4-3 също имаме този вариант. Той може да се изнесе в ляво, дори да бъде на вътрешната позиция. И съответно съм си записал 3-4-1-2. То не че е разликата особено голяма, но може дори във всяка една постройка, ако се налага, да бъде и на тази позиция, колкото рядко да сме го гледали, но както ви казах, всъщност тя му е оригиналната. Така че само с купуването на Александър Зинченко, Артета, който така или иначе опитва да бъде вариативен, дава страшно много възможности най-вече за играта в атака. А дори и при такава постройка, ако Зинченко е тук, той спокойно може да се връща и Арсенал да преминава в защита в доста по-любима постройка за Микел Артета, като 4-4-2, например. Нищо толкова сложно не трябва да стане, ако Уайт е дясно стоящи централен бранител, изтегля се в дясно, Зинченко се прибира тук и хоп, ето ви е постройката 4-4-2. Това, което ще ви кажа и покажа в следващите секунди, в никакъв случай не открием топлата вода, нека си припомним коя е една от основните идеи на Микел Артета, черпана от Пеп Гвардиола и със сигурност не само от него. Това е така наречената позиционна игра. Като в нападение, в никакъв случай това не е пълното изражение, но съвсем накратко е много важно и се вижда от играчите на Арсенал как винаги, когато се подреждат в нападение, например, да кажем, левия бек владее топката, или пък централния, или някой от централните защитници изнася, или дефанзивен халф, без значение. Но винаги играчите така се подреждат в предни позиции и между линиите в защита на опонента, че много рядко двама от тях да са на една и съща линия. Сега опитал съм така да подреда магнитите, че да няма играчи на една и съща линия от терена. Тоест, винаги, ако в случая, да кажем, Букайо Сака е влязал навътре, да кажем, че той магнит е влязал навътре, до него има някой от офанзивната тройка, той обаче е още по-навътре, или пък ако Сака е на крилото, хайде, това е по-добрия пример, ако Сака е на крилото, Бен Уайт винаги ще влезе навътре. Тоест, той няма да го дублира зад гърба му и да мине тук, винаги ще застане с позиция навътре в игрището. Така винаги се отварят по-добри коридори за подавания, отварят се триъгълниците, които могат да бъдат използвани. Изобщо трудно по този начин може да бъде спряно изнасянето на топката дори от една групирана отбрана. Не случайно тук съм я подредил в 5-4-1, т.е. една гъста отбрана. Но винаги, ясно е, тук не може да се забележи толкова добре, но в мачовете на Арсенал обръщате внимание как винаги остава коридор за пас към някой играч. И това е много важно, когато можеш с лекота да изнасяш топката и най-вече да вкараш половината на съперника, и там вече с технични футболисти, като имаш нападение, комбинациите могат да се разиграват бързо. А когато топката влиза вътре, във вътрешността на игрището, е ясно, че покривата винаги остава пространство и това пък дава шанс на добрите играчи на Арсенал там да създават опасност. И сега един позиционната игра в защита. При позиционната игра в защита принципите общо взето са в същите, но най-важното е, че трябва всички играчи да участват в нея, за да може тя да бъде максимално ефективна, за да се правят точните, правилните ротации. Затова присъствието на Жезус, както виждаме до момента, с желанието му, с енергията да се връща да помага в отбрана, е супер ценно за Арсенал. Ако той продължи така през целия сезон, това може да донесе много позитиви на артилеристите. Но отново при позиционна игра в защита пак се гледа играчите да не са на една и съща линия, но все пак това зависи и от постройката на съперника, от движението на опонентите. Но да кажем, че ако топката стигне от десния бек към дясното крило на съперника на Арсенал и тук Зинченко излезе да покрие човека си, това не означава, че при всички положения тази дупка зад гърба му, ако там тръгне опонент, трябва да бъде покрита от централния защитник или от вътрешния халф. Да, това е някаква логична ротация, но не е нужно Арсенал до такава степен да нарушава постройката си, тъй като сами разбирате, ако вътрешния халф се върне, тук заева дупка. Ако централния защитник дръпне насам, тук заева дупка. Докато виждате, има варианта с човека пред левия бек просто да се върне и да покрие този човек, просто да се извърши ротацията и тогава, да кажем, че само на крилото ще има малко повече пространство за десния крайен бранител на опонента, но по-добре на крилото пространство, отколкото във вътрешността. И всъщност това много често прави впечатление в играта на Арсенал. Тази ротация, че ако се наложи да прехвърлим топката от другата страна, ако се наложи
десния бек да излезе по-високо и да покрие човек. И тук остане някаква дупка, веднага някой от вътрешните халфове влиза там. Или най-близкият човек. Защото знаем, че много отбори, какво правят такива ситуации? Придвижват се компактно. Единият централен защитник, другия. Целият отбор идва към тази зона на игрището. Това е, както наричаме, придвижването в блок. Докато при Арсенал се вижда обратното. Как всеки е взаимозаменяем. Тази дупка тук няма да бъде запълнен от централен защитник, който трябва да си остави човек и след това ще чуди кой ще го покрие, а ще дойде някой, който няма в този момент човек, за когото да се грижи. Да кажем, това ще бъде Томас Партей, ще дойде тук. Или ако топката след това бъде пратена към централния нападател и бъде изтеглен централен защитник, Джака може да влезе на него място. И това се вижда много често в играта на Арсенал. Това може да бъде много полезна стратегия, много полезна е тази позиционна игра в защита, но тя е доста рискова, защото ако един човек обърка, разбирате, един човек ако си обърка ротацията, ако Джака не дойде тук и някой мине зад гърба му, дойде тук халф, винаги може да се получи комбинация. Тоест един човек ако обърка, веднага заива огромна дупка, но ако всеки разбира какво прави, то с тази стратегия могат да се постигнат страхотни резултати. И за финал съм си оставил една минута, в която да ви поговоря за пресата на Арсенал, или поне това, което на мен ми прави впечатление, без да дам гаранция, че е точно така и реално Артета иска това от отбора си. По-големи футболни специалисти могат да споделят в коментарите, особено фенове на Арсенал, които гледат всеки матч на своя любим отбор. При пресата на Арсенал ми прави впечатление, че винаги бековете са доста високо изнесени, не на всяка цена седят плътно до директния си съперник, но когато се налага много навременно излизат, затварят човека, дори пресичат понякога топката, излизайки пред него, ако бъде направен пас. Но винаги има петима играчи във вътрешността, които са четирима офанзивни, да кажем, при система 4-2-3-1, четирима офанзивни плюс един от вътрешните халфове, които пресират много компактно. Или ако не един от вътрешните халфове, то тогава, ако имаме Джака и Партей, както например беше в Севиля матч, който успях да гледам по-внимателно, те винаги се стремят да държат човек със себе си, винаги да предотвратят подаването към някой от атакуващите халфове, от вътрешните полузащитници на съперника, т.е. към директните им съперници. Докато Мартин Йодегор ми прави впечатление как постоянно се оглежда около себе си, когато застава в защита, търси възможност да затвори коридорите за пасове, дали към някой от халфовете, дали ако нападателя се изтегли, винаги гледа да затвори тези коридори за пасове по тревата. Изобщо пресата на Арсенал винаги е много целеустремен, много целенасочен и в крайна сметка си прилича до голяма степен на това, което виждаме от Манчестър Сити под ръководството на Пеп Гвардиола, но очаквам по този начин Арсенал да създаде доста шансове през новия сезон, защото Артета вече започва да перфекционизира този стил и зависи колко много футболисти вкара в отбора, колко време ще му трябва, за да научи всички играчи точно какви са изискванията му, за да може Арсенал да функционира безпроблемно. Тук приключва този епизод, достатъчно за селекцията, за състава, за тактическите приеми, дано ви било интересно. Ако е така, харесайте епизода, като натиснете палец нагоре, коментирайте го, споделяйте го и ако цялата ни продукция ви харесва, ще сме благодарни да станете наши абонати, като цъкнете бутона subscribe. Чао и до нови срещи!